продължава днес един изключително уважаван добричлия, скулптор, художник и един от първите практикуващи йога в Добрич, Христо Илиев. Той започва своя път към йога още от 18 годишна възраст, воден от стремеж към изцеление и себепознание. Повече от 50 години той практикува и преподава, автор на три книги: Затворът, Фрагменти от цялото и Яма и Нияма. Координатна система на йога. Популярен и обичан учител, Христо Илиев води семинари и практики в цяла България, излъчвайки мъдрост, спокойствие и единство между тяло и дух. Вашите бурни аплодисменти за Христо Илиев! Сега, много силно. Добре ли е? Дали е много силно? Защото пък аз не мога да говоря много силно. Благодаря за хубавите думи, но по принцип не по нашите географски ширини. Сещам се за един наш писател, Йордан Радичков, когато правят презентация на една от книгите му, той помолял Стефан Цанев да напише нещо за него. И по време на откриването Стефан Цанев чете Радичков така, Радичков така, така. И от време на време хвърля поглед към писателя и вижда, че той става все по-мрачен и по-мрачен. И когато свършва ръкопляскане, Радичков отива, фаща го за ръката и го изкарва навънка и му вика: Абе, вика, ти луд ли си? Вика. Какво казах? Тук, вика, в България не е прието да се говори хубаво за хората. Така. Темата, за която бях така помолен да говоря, е за храненето. Сещам се в далечната 1966 година. България, отбора по свободна борба стана олимпийски шампион. И когато се връщат на летището, срещат ги и журналисти с микрофони интервюират борците. И дежурните въпроси: на какво дължите вашите услуги? Те предварително били инструктирани. Благодарение на грижата на партията, благодарение на грижата на държавата. Обаче един от тях, Лютви Местан, явно не е присъствал на инструктажа и го питат: Лютви, на какво си благодарен? Благодарение на какво стана олимпийски шампион? И той казва: рани добре, бори добре. Раната прави борбата. Храната прави борбата. Да, само че приключвам тук с тая закачка. Въпросът за храната е и много лесен за разискване и в същия момент е доста сложен. Аз ще ви спестя това, което вече е станало банално като информация. Колко е полезно плодове, зеленчуци, покълнати семена, ядки и така нататък. Ще погледнем храната от един по-друг ъгъл.
за да бъде здрав човек, знаете ли колко вида храни трябва да употребява? 7. Първата храна е физическата. Тук влизат както плодове, зеленчуци, меса, кашкавали и така нататък. Всички храни обичайни влизат те са физически храни. В йога храненето се дели на 3. Или храните се делят на 3 части. Биват сатва, чисти храни, раджас, възбуждащи храни и тамас, замърсяващи храни. Естествено, плодове, зеленчуци, ядки спадат към сатва храна. Напитки, кафе и така нататък влизат в възбуждащи, а пък месо, яйца, риба е в храни, които замърсяват човека. Но и това го знаете. Това, което е особено, че човекът е единствения биологичен вид, който в сравнение с всички други животински видове има какво? Има уникалната възможност да се произвежда хиляди различни видове храни. Нито катерицата може да готви, нито кравата може да се направи супа. Единствено човека може да се храни с най-разнообразно. Това няма нужда от кой знае какви доказателства, защото е очевидно. И в същия момент от всички биологични видове човека страда от най-много болести. Последна спецификация са около 40 000. Парадокс. Homo sapiens, който на всичко отгоре е разумен и може да прави хиляди ястия, в същия момент е най-болното същество. Между другото, ако не знаете, в спецификацията от 10 години вече не се водим Homo sapiens, понеже органа, който заседава от различни учени, изтъкват един аргумент, че не само човека е разумен, ами разум има и в Денисовия човек, проявява разум и кроманьонеца, и неандерталеца. И затова съвременният човек, за да бъде отличен, вече се нарича Homo sapiens sapiens. Разбирате ли, ние сме не веднъж, ние сме 2 пъти разумни. И като се огледаме, не виждаме около себе си нищо, освен огромен разум. Явно този, който го е предложил, е имал чувство за хумор. А пък другите от комисията не са разбрали шегата му. И така, човек може да приема, както казвам, Менделеевата таблица, т.е. много пълноценно да се храни. И в същия момент храненето му е непълноценно. Няма да правя голямо отклонение, само ще спомена, че има много белези, че хората сме мелези. Мелези в какъв смисъл? В генетичен смисъл. Отначало легендите за Шумер, после има вече много натрупани факти, научни факти, че
нашия геном е коригиран поне 20 пъти. Само едно нещо ще ви кажа. В човека има, изведнъж така са появили 322 гена. Традиционните учени казват, те са вследствие на еволюцията. Веднъж, втори, трети и така по-малко сме станали Homo sapiens. Други казват, не, това е невъзможно. Защо? Защото ако тези гени не са се появявали в такава последователност, първи, втори, трети, пети и така нататък, се появявали първи 17, 85, 109, 14, нас няма да има. И накрая, за да разрешат спора, каза, добре, събират цялата налична информация, всички теории, всички данни и ги подават на един свръхмощен компютър да отговори. Колко време е необходимо по еволюционен път да се появим? Отговор е теория на вероятностите. Отговор е 187,4 милиарда години. Вселената ни още няма 14 милиарда. Освен в научните факти, в йога има много доказателства, че ние не сме само земляни. И един от жокерите е, че всъщност човек има непълноценно хранене. Защото чували сте понятието прана, енергия. И ако човек не приема енергия, в него има нещо недостатъчно. Можем да намерим следи в различни традиции. Например, и в дановизма го има сутрин, съзерцава слънцето. 1 минута, 2 минути. Защото посредством директното възприемане на енергията ти получаваш някаква енергия, която иначе не можеш да си я добавиш нито от морковите, нито от сливите, нито от ядките. Съществува също така едно движение на слънцеяди. Преди 10 години идва тук Ира Ратан Манек, един индиец, който периодично по 3-4 месеца е само на слънце и на вода. Но той самия казваше, че това не е достатъчно, трябва да взимаш на отделни периоди и от другата храна. Тоест, ние сме биологичен тип с смесено хранене. Може би на някой му се е случвало, нахранил се и вика, яде ми се нещо, не знам какво. Случвало ли ви се? Чуди. И един съвсем такъв жокер, помням си като деца, когато ходим на плажа на морето, цял ден обикаляме. Нашите много викат, ела тук да идеш, гладен си, не съм гладен. Значи ние несъзнателно поемаме другата енергия, която ни е необходима. Така че храненето съвсем не е елементарен въпрос. И трябва, освен храна, към храненето, към пълноценното хранене, освен дишането, което е основен инструмент за набавяне на прана, се включват и асаните. Защото човек може
много пълноценно, по книга, с кантарче да си мери храната и в същия момент да гладува. Спомням се, преди години водех практики долу в Втора градска. И веднъж след като приключихме практиката, дойде една жена от персонала, сестра. Извинявайте. И казва, аз искам да питам нещо. Виждам тук, че са кълчите. Как мога да отслабна? Жената беше някъде към 1,70 м и 170 см и долу-горе и толкова килограма. И аз се погледнах и казаха казвам, вие не се храните. Вие подигравате ли са? Аз не правя нищо, освен да ям. Не казвам, не се подигравам. И сега ще ви обясня защо. Защото процесът на хранене е двустепенен. Той бива условно наречен външен и вътрешен. Когато поемеш храната, тялото я смила и тя отиде до клетките, това е външния етап на хранене, въпреки че е вътре в тялото. Тя отива пред клетката и стои. Обаче не влиза. За да влезе, какво трябва? Образно, трябва клетката отвътре да се пресегне и да издърпа тези вещества вътре в себе си. А това става с помощта на кислород и енергия. Също и прана. Затова човек може да яде много, в същия момент тялото му гладува поради тази причина. Защото му липсва, не просто му липсва идеалната храна, липсва му пълноценно хранене. И за разлика от нашите деди и прадеди, ние сега живеем в най-богатото време. Можем да си позволяваме неща, които те даже и не са сънували. И в същия момент, като цяло, хората не са по-здрави. Преди 20 на години трябваше да подреждам във Военния музей една експозиция от 1000 фотоса, приблизително 1000 стари снимки на войници, на цивилни. Трябваше да избера 40 или 50, които да се увеличат, за да ги експонираме. И аз гледам по едно време, казвам на служителя, вика, Мила, погледни ги тия снимки, нещо прави ли ти впечатление? И той гледа и вика, какво искаш да ми кажеш? Казвам, намери ми, че ми е един пълен човек. Като каиши, войници, мъже, жени, деца. Само че тогава, поради недохранване, те се смятали за ощетени. Сега човечество отиде в другия край. И в един момент ще почне да се завръща. Само че никой от вас нямате време да изчакате 2-3 поколения да им ти тук акъла в главата, че са загубили мярката и да почнат да се връщат. Това е нещо, което всеки може да направи в този живот. Това е първото нещо, физическата храна, от която имаме нужда. Втората храна е сетивна храна. Ние, за да функционираме нормално, нашите сетива имат нужда постоянно да приемат и преработват информация. Ако нашите сетива, очи, уши, нос, тактилни, език, не получават информация, какво се случва с тях? Те започват да закърняват. Така както
на времето имало едни пещерни рибки, които почват да живеят само в подводни пещери и очите им изчезват. От друга страна, нашите сетива, ако прекомерно ги претоварваме, те почват да се изхабяват. Всяко сетиво има, при всеки човек има ежедневен енергиен лимит. Примерно, какво се случва, когато се започне, особено младите хора, слушат много силна музика. Това се нарича хипернатоварване. Слушат 2, 3, 5 години и след няколко години почват сетивата им затъпяват. Трагичното е, че заедно с захабяване на сетивата спада и осъзнатостта. Изобщо думата сетиво е много интересна дума. Сетиво. Сетивност. В корена на всички има една думичка сет. Сет. Знаете кой е Сет в египетската митология? Един от боговете. Един много жесток бог. Според легендата, той бил, забележете, толкова нетърпелив да се роди, че разкъсал утробата на майка си Рут да излезе и тя умряла. Сетивата са интересни и от друг ъгъл. Знаете 4 благородни истини на Буда. Първата е живота е страдание. Втората е причина за страданията, за желанията. Третата е човек може да осъзнае корена на желанията си. И четвъртата, ако се освободиш от желанията, освобождава се и от страданията. Сега така, като говоря телеграфно за желания, някой може и да вътрешно да възнегодуват, защото в много конституции, които е залегнала свободата, се изповяда свобода на желанията. Когато ти си свободен да направиш това, което искаш, значи това е демокрация. Свобода на желанията. Но в никоя конституция още не е писано и свобода от желанията. И каква е връзката между сетивата и желанията? Отговорът на този въпрос не идва от Буда. Достатъчно е, че той ги е формулирал тези 4 истини. Не идва от Древен Китай. Отговорът не идва от Египет. Отговорът идва през 1992 година от професор Масимо Ризолати от една лаборатория в Италия, която изследва мозъка. Изследвали са поведението на маймуни, как в центъра на двигателната активност, кога се възбужда, при какви случаи. И през обедната почивка маймуните стоят с електродите вътре в главата и нищо. Понеже този център в мозъка се възбужда малко преди да почнеш да правиш нещо. Преди да тръгнеш да вървиш, центъра се възбужда. Преди да почнеш да въртиш колелото, центъра се възбужда. Преди да си вдигнеш ръката към устата, центъра се възбужда. И те изследват този двигателен център.
в някакъв момент един студент, била голяма жега, взимал си сладолед, ближи си сладоледа и минава покрай клетката. При което на маймуната изпищява устройството. Професора видял, казал, чакай сега малко. Маймуната не прави нищо, а пък центъра й се задвижва. Казал му, върни се още веднъж. Той се връща. Центъра отново се задейства. А маймуната стои така, като степенена. Той самия казва, трябваше ни месеци наред да разберем какво сме открили. Установява се, че този център, наречен център на огледални неврони, реагира не само на двигателна активност. Той реагира на картини отвън, без да е активен. Наричат ги маймунски неврони, защото те са в основата на подражанието. Виждайки, че студента еде сладолед, тези неврони обръщат вътре картината, така че все едно тя самата еде сладолед. Благодарение на тези неврони, от една страна ние се обучаваме. Гледай и някой като прави нещо и ти го правиш. Но хилядите случаи на сляпо подражание идват именно от тези неврони, които са тук зад челото. И какво излиза, че всъщност сетивата са предния фронт на желанията. Защото Буда е казал, че желанията причиняват страдания, но не е обяснил точно как. Резултати обяснява, да. Виждайки нещо, активирайки дадено сетиво, то поражда подражание в другия отсреща. Правили са експерименти, така са в зала, събрание, наблюдават ги и почват да им говорят за последния шампуан, последния писък на фармацията, който бил не на 100%, на 1000% е убиец на пархут. И един от експериментаторите нарочно така чесъл по главата и наблюдават. И по едно време почват да се чешат и другите. Или в събрание някой се изкашля, нарочно се закашля. Слушайте какво става. И след малко то се обади, он се обади. Това е несъзнателно подражание. Или сетивата водят хорото на ума, на желанията. Петият елемент в йога е пратяхара. Контрол над сетивата. Пратя означава контрол, а пък ахара е храна. Само че не само физическа храна. Тя е контрол над всичко, с което се храним. Разбира се, всяка една от тези храни изисква много по-обстойни разговори и най-вече практики. Но имаме нужда от сетивна храна. Нашите сетива, ако не работят, закърняват. Ако се претоварват, атрофират. Ако се промени средата, в която функционират, променят се и те. Преди доста години, пак така дълга космическа мисия и космонавтите, един от тях гледа надолу Земята, разстоянието около 400 000 километра, казва, ти знаеш ли, че аз тук океана виждам един кораб.
Отива другия, гледа. Да, бе, каза, вижда се. А по-нататък се вижда още един. И докладва в Хюстън и казва, дайте ни лекаря. И я виж, прегледай ги, защото те вече вика 8 месеца сте там. И след няколко часа лекаря докладва, и аз ги виждам. Така. Това е била една от първите дълги мисии. И понеже имали връзка НАСА с руския център, обаждат се и казват, абе, случайно, нали, някакви такива особености, даже и ни казват какво, някакви особености там на вашите космонавти, които дълго време, повече от 3-4 месеца в космоса. Известно мълчание, след което един казва, абе, разправят, че били виждали някакви неща, които е невъзможно. Какви неща? Ами виждали плавателни съдове, защото долу океана е голям и се виждат. Тогава всъщност установява, че при продължителен престой в космоса зрението се пренастройва. И просто работим с сетивата си в средата, която живееме. Тоест, много трябва да бъдем внимателни не само как, ами и с какво си храним сетивата. Както и при първата категория, физическата храна, сетивната храна също може да бъде чиста, възбуждаща, замърсяваща. Третата храна, от която имаме нужда, за да бъдем пълноценни личности, е емоционалната храна. Ние не сме мислещи същества, които имат емоции, а сме емоционални същества, които мислят. И тук отново възниква въпроса, с кои от трите видове храни, сатва, раджас и тамас, чиста, възбуждаща или замърсяваща, се храниш? С какви емоции се храниш през деня? Вечерта върни лентата назад, защото има и една такава техника на Астурлем. Тя е за подобряване на паметта, но тя има много и други въздействия. Вечерта, като си легнеш, върни лентата назад до сутринта. Или какво си правил, какво си преживял, какво си чувствал, какво си казал. От една страна това е подобряване на паметта, от друга страна ти дава възможност да си правиш един преглед. Така че връщайки назад, човек може да осъзнае колко процента положителни емоции се е хранил с тях, разбирате, хранени в кавички и не в кавички, и колко процента от другите. Казват психолозите, че човек около 70% мислите и емоциите му са били негативни в нормалните хора. Нормалните хора толкова бил процента, представете си за други, които имат отклонение. Така че йога е контрол и на това с какви емоции се храниш. Ти, всеки един от нас е отговорен за това нещо. Всеки избира с какво да се храни. Да, живота е пъстър, но от теб зависи от твоя избор. Някой ще каже, абе той живота е такъв, той е гаден и тъй. Да, само че на всеки му се случват неприятни неща. Стресове. Знаете ли, хормоните на стреса, на надбъбречните жлези, колко време
продължават да стоят в човека. Примерно, някой възсече на кръговото или на кръстовище, или пък някакъв стрес. Скарат се жена ти или пък скарат се мъжа и ти дигнеш кръвното. Хормоните на стреса престояват 90 секунди максимум, след което се разтварят. С едно обаче. Изчезват за 90 секунди, ако ти не се качиш на бобслея на ума си. Ако не започнеш вече да въртиш латерната. Той тъй ми каза, аз тъй му казах, тъй стана, иначе стана и тя става една безкрайна. Разбирате ли? Зато и ако ти преживееш някакъв стрес, просто си припомни и спри. Преди да си извила врата на мъжа си, спри. Изчакай 90 секунди, нещата се отоляват. Но ако започнеш да въртиш, разказваш стреса си на приятелката си или на приятеля си или на някой друг, ти знаеш ли какво ми се случи, после разказваш на някой друг, ти знаеш ли какво ми се случи, знаете ли какво се случва? В първия случай, когато си преживял реален стрес, количеството на хормоните, на стресовите хормони, взимаме ги за 100%. Те минават и заминават. Така. Обаче в момента, в който почнеш да разказваш и отново активираш мозъка си, и той почва да произвежда пак от същите хормони. Не произвежда 100%, произвежда 40-50%. Ти отново се вкарваш във филма. Да, обаче, когато го разкажеш на 10 човека, и излиза, че първоначалното поражение от 100% е нищо в сравнение с 4-5 000% от същите хормони. Човек се самонаказва за това, че му се е случило нещо. Затова на времето бабите там са съветвали дали с нахите, дали дъщерите. Ама той мъжът ти, като ти каже нещо напреко, ти не бързай да му отвръщаш, мама. Нали, поеми си дълбоко дъх и чеш по-късно. Ето, емпиричният опит, без да са чували за прана и яма, те са усещали, че трябва да се спреш, да изчакаш, да мине. Да, после може с лихвите да му ги върнеш, ама вече ти няма да си ядосана, само той ще се ядосва. Примерно, ако нещо мъжът те е тровел. Не, защото тези хормони са силно токсични. И те поразяват. Хормоните на стреса поразяват, правят много поразии, но най-много удрят имунната система. Един човек, който е подложен на хроничен стрес, той много по-лесно се разболява от друг, който намира начин метлата да ги маха. И вижте този факт, как за хубаво се използва в медицината. Когато пресъдят бъбрек или сърце на пациент, знаете ли какво правят? Почват да му бият на пациента конски дози стероиди, за да потиснат имунната система. Тоест това не са приказки, това са реални неща от живота. Само че такива случаи на операции са много редки в сравнение с ежедневието, в което човек непрекъснато се трови, сам трови себе си. Другата храна е менталната храна или мислите. Ние имаме нужда постоянно да преработваме информация или по определението на Норберт Винер, бащата на кибернетиката, човекът е приемащо, преработващо и предаващо информация същество.
От тук нататък, с какви мисли ще се храниш? Въпросът. Сатва, раджас, тамас. Пак ти избираш. Значи това, такива оправдания. Ама те хората такива. Той колектива такъв. Престанете да се оправдавате с другите. На времето моя учител по скулптура ми каза нещо по някакъв повод. Да се оправдаваш с другите. Значи да самииш с скал. Защо? Ами защото, да, ние живеем в общество, ние влизаме в взаимоотношение, но 99% от контролния пакет на живота си го държиш ти. Ти решаваш как да реагираш. Ти не можеш да не оправиш. И няма да можеш да оправиш обществото, но можеш да оправиш себе си. С какви мисли се храниш? В йога има един принцип. Чиста храна, чиста вода, чист въздух и чисти мисли. И пак, вечерта си направи една равносметка. Колко красиви мисли днеска имаше, колко беше въодушевен или въодушевена от красиви мисли и колко бяха с другия знак. Има една поговорка, с една лъжица катран можеш да развалиш цяла каца с мед. А обаче вярно е обратното. С една лъжица мед не можеш да оправиш вкуса на цяла каца с катран. Ако днеска за деня имаш една-две мисли хубави, те не са достатъчни. Като имаме преди, че според изследователите през главата на човека минавали между 12 000 до 60 000 мисли. Огромна навалица. И тук, ако човек има нужната мотивация и култура, той ще се фокусира върху красивите, върху положителните мисли. Питали са ме, ти как се бориш с отрицателните мисли? И аз казвам, аз не се боря. И как не се бориш? Викаме така. Просто още от сутринта имам толкова, поне 2-3 красиви неща, които имам да правя и които искам да правя. Освен практиката, нещо, което да направя с ръцете си. А пък знаете, че в мозъка не може да има две мисли с еднаква сила. Винаги има една доминантна. Така че топката е във всеки един от нас. Какви мисли ще избере да мисли? Или казано малко така шеговито, мисли му какво мислиш. И качеството на живота зависи от честотата на чистите ти мисли. Една-две за деня не са достатъчни. Просто се опитвай да живееш по друг начин. Пределно ми е ясно, че е много трудно човек да излезе от егрегора, но всичко е възможно. Така, и съвсем набързо, другия тип храна е естетичната храна. Всеки има нужда да се храни с красота. За йога съм казвал, че тялото се храни с асани, а душата с красотата. Всеки има нужда от красота. При някой тя може да бъде Азис или Слави Трифонов, при друг е Вивалди. Но всеки има нужда от такава храна. Другата е етичната храна. Всеки има нужда от някаква етична система. Всеки се води от някакви етични принципи. Дали в тях ще доминира сатва, раджа или тамас, това е избора на всеки един. И последната, това е духовната храна.
Духовната храна, звучи много така абстрактно, също може да бъде раджас, ако някой се насочи към духовността, за да повдигне кундалини, да се начеши егото. А пък съм казвал, че йога е като кориселин, като разтворител, а не бак-пулвер за егото. Бак-пулвер, знаете какво е, не видят напъбва чистото. Тя може да бъде псевдодуховност под формата на тамас. Да владееш, да постигнеш власт над другите. Но тя може да бъде и сатва. Какво значи духовна храна? Духовна храна означава да разбереш кой си, защо си дошъл на този свят и третия въпрос. И какво правиш по този въпрос? Да откриеш смисъла на собствения си живот. Защото това е най-важното. И ще приключа с една история, която много харесвам. В Древен Египет се случвало така, че един от 12-те жреци си отишъл от този свят и по традиция трябва да се избере младеж, който да бъде обучен, за да заеме мястото му. Обявили, че след един месец ще има изпит. Сред пустинята, в една огромна шатра, пред вратата й върволица от кандидати. Някои били неуверени, други много самоуверени, влизали по различен начин, но излизали по един и същ, посрамени. Над вечер дошъл реда на поредния младеж. Когато влязъл в шатрата, видял по средата на един огромен трон пред една маса. На трона стоял главният жрец, върховният жрец. А в кръг били насядали останалите. Без да продума, върховният жрец му направил знак да се приближи. Момъкът се приближил до масата и той взел една чаша вода и му е подал, без да каже нищо. Чашата не просто била пълна с вода, чашата била препълнена, така че над ръба й водата била изтумбена и само леко дихание и тя ще се разлее. Младежът е фиксирал за няколко секунди и преди да присегне, скъсал едно листо от една роза, с която се бил забучил и много внимателно сложил листото върху водата. Тя залепнала за листото и той поел чашата, без да я разлее. При което старите влъхви станали и му се поклонили. Той бил приет. И знаете ли защо? Защото той отговорил на най-важния въпрос за смисъла на човешкия живот. Без значение дали си жрец, воин, лекар, сеяч, орач, овчар. А то е следния. Всеки един от нас, когато се появи на този свят, получава препълнената чаша на живота. И смисъла е да добави към нея нещо от себе си, но без да я разлее. И така да осъществи великия промисъл на битието.
един неписан закон. Когато си отиваш от този свят, трябва да го оставиш поне мъничко по-добър, отколкото когато си го заварил. Пожелавам на всеки един от вас всеки ден към препълнената чаша на живота си да добавя по едно листо от прекрасното цвете на живота си. Благодаря ви за вниманието. Сърдечно благодаря. Благодарим отново на Христо Илиев. Благодаря.